Устойчиво земеделие и селските райони в контекста на климатичните промени. Темата е на фокус в двудневната международна научна конференция на Института по аграрна икономика в столицата. Основни акценти – производство и пазарна перспектива в земеделието, управленските практики в развитието на земеделието и селските райони. Моята ферма се намира в Странджа планина, много близо до границата с Република Турция. Имахме ужасяващи пожари тази година. При мен е почти 90% от фермата ми е загубена. Опожарена. Никой не е по-голям от огъня. Някои казват хляба, но да ви кажа, огъня е много страшно нещо. Крайно време е наистина да не само да повтаряме хипотетично за потенциалните последствия от климатичните промени, но да осъзнаеме, че те са тук и българските фермери, българското земеделие наистина страда от тях. Вижда се, че българската икономика в последните години наистина, макар и все още да не е толкова близко до средните европейски нива по отношение на икономическото си постижение и по отношение на икономическите си резултати, в българското земеделие сме далеч по-добре, но за съжаление не виждаме тренд на ръст. Но как това да се може промени? Да, могат да бъдат две причини. Едната е, че другите растат, знаете, всичките страни се опитват да развиват своето земеделие. Селското стопанство продължава да е много силен сектор на Европа, така че дори да не показваме, че ставаме по-добри сравнено с другите, това не означава, че сме по-слаби, защото като цяло за сега, до момента, европейското земеделие се представя не лошо. То е едно от водещите селскостопански като цяло сектори в световен мащаб. Българското земеделие има своите предизвикателства най-вече по отношение на структурата, която има. Структура, която в последните години не води до по-висока добавена стойност. Това е един от недостатъците на българското земеделие, че не е с висока добавена стойност земеделие. Но в същото време тези сектори, пък, които са доминиращи, които са важни, зърнопроизводството, полските култури продължават да бележат и се представят много добре и мисля, че пред тях перспективите са така обещаващи и позитивни. Но трябва да се обърне внимание и да се потърси възможност какво се случва в тези пък сектори, които са пък важни за обществото, които са важни за потреблението, за изхранването, каквито са най-вече трудности изпитваме в зеленчукопроизводството и в производството на мляко. Мисля, че там са най-трудните. Тези сектори има най-големи трудности, най-големи предизвикателства и проблеми. Института по аграрна икономика работи в сътрудничество с китайски научни институти във връзка с промяната на климата и отражението върху селските райони. Предизвикателства, които те свикват с бедствията, като пожари, наводнения, стихии, засушавания, които се отразяват пряко върху населените места и ние всичките го знаем почти всяко лято. Последните години се сблъскваме именно с такива явления, които поставят въпросителни и изискват от наша страна подготовка за това как да се реагира правилно, за да не последствията от тях могат да бъдат много големи. Изводи до този момент? Разбираме, че и в Китай, и в България това продължава че това става все по-централна тема. Върху това трябва да се работи. Трябва да се търсят отговори, да се правят разработки с това, да се проиграват сценарии за това, кои са най-застрашените места, евентуално тези рискове, които съществуват, тези опасности, които съществуват, до какви последствия могат да доведат, защото риска се измерва от една страна в честотата, която може да... колко е вероятно това да се случи, и другото, тези събития, които могат да се случат, неприятни явления, които могат да се случат, какъв е техния интензитет, докъде може да бъде техният размер. Така че търсиме именно в изследвания в това, в отделните места да се направи като районирана на България, да се обособят местата, където има най-голяма опасност, най-голям риск. Именно с това се занимава проекта, чисто с научна насоченост и цяло. Още любопитни теми на форума – икономически експерименти при проектиране на нови селскостопански мерки, съдържание, състав и качество на аграрното управление, екосистемите и добри примери в Европа и други.